Комисията е декларирала, че цените на регулирания пазар, говоря за цени на електроенергия, са равни на цените на свободния пазар. Сега искам да ви така уведомя, защото може би не знаете, може и да знаете. В момента цените на свободния пазар са се повишили с 15%. В момента тече договаряне за следващата една година, период на доставка от 1 юли. И цените, говоря на компонентата електроенергия, са се повишили с 15%. В същото време товара, който е в електроенергийната система, не се е променил. И към днешна дата, т.е. няма някаква свръхконсумация, няма някакви аргументи в тази посока. Износът е 6-700 мегавата. В фонда правят месечни вноски, ежемесечни вноски задължените лица. Задължените лица по смисъла на закона, това са всички производители на енергия, търговците, които внасят електроенергия и я реализират на пазара, съответно месечни вноски от оператора на електропреносната мрежа, на газопреносните мрежи оператора и съответно операторите на съоръжения на съхранение на природен газ, както и всички приходи от продажба на квоти от емисии на парникови газове. Какво се случи през годините? Съвсем накратко, през 2015 година приходите на фонда бяха 183 милиона и 201 хиляди лева, като ако трябва да кажа как са разпределени, от 5% вноски са 43,963 милиона, приходи от квоти 139 милиона 237 лева. За 2016 година в фонда постъпиха средства в размер на 355 милиона 904 лева, съответно от 5% вноски 215 милиона 164 хиляди лева, от квоти съответно 240 милиона. През 2017 година до сега, до 1 юни, ние сме събрали 194 милиона 447 хиляди лева, съответно от 5% вноски 98 милиона 655 хиляди лева, и от приходи от квоти 95 милиона 792 хиляди лева. Или за изминалите 3 години до 1 юни в фонд сигурност на електроенергийната система сме събрали и акумулирали средства в размер на 733 милиона 553 хиляди лева. Всичките тези пари са отишли след надлежен контрол от страна на работата на фонда за компенсиране разходите на обществения доставчик за намаляване или поддържане тежест, таксата задължение към обществото, което той трябва да извършва и да плаща всички тези скъпи енергии, като за решението, за ценовото решение C27 на КЕВР, което беше за 2015-2016 година действащо, на НЕК са преведени 367 милиона 927 хиляди лева, като това е всички събрани средства за годината, като се има предвид тогава решението на КЕВР като приходи беше, че бяха определени 434 милиона 984 хиляди, беше събрано над 350 милиона. Това си има своите обективни определения, аз ще се спра на тях, най-вече от наценените приходи от 5% вноски и наценените приходи от квоти.